Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. И днес ще поговорим малко за българската социология и данните, които излъчва в медиите малко преди евровота на 26 май. Прави любопитно впечатление. Начинът, по който на социолозите отразяват една от партиите, по-специално ВМРО. Там данните нямат никаква логика. От 0,8% за ВМРО се стига до 9% за ВМРО, което, уважаеми зрители, вярно, че напоследък терасите във властта растат. Вярно, че и броят на чужденците, получили българско гражданство, расте. Но процентите в социологията няма логика да растат по този начин. Още повече, ако срещу процентите сложим конкретен брой гласове. Точно това ще ви покажа в следващите минути. Какво значат социологическите проценти в брой гласове? Като основа на следващите данни, които ще видите, е последния брой гласували на евроизбори 2014. Всъщност, действителните гласове подадени на евроизборите през 2014 година. Тъй като на евроизборите има отлив на избиратели, обикновено много по-малко българи гласуват. На последните евроизбори са гласували малко над 2 милиона българите. На тази основа ще пресметнем колко процента биха получили ВМРО, ако отново, колко гласа биха получили ВМРО, ако отново отидат 2 милиона българи да гласуват на евровота. Започнем с едно проучване от Сова Харис в началото на годината. Тези социолози казват, че ВМРО ще получи 0,7% или 15 676 гласа. Това, между другото, е доста близко до това, което са получавали ВМРО през годините. Имаше един случай, в който те не можаха да съберат и гласове, за да се регистрират за парламентарни избори. Мисля, че през 2009 година ние не участваха на вод за Народно събрание, защото наистина се въртяха около тези господаватели. Припомням ви, малко по-късно ще видите, както ги гледате в началото на годината 0,7%, ще стигне до 9% за ВМРО, но какво означава това като брой избиратели и дали е реално, преценете вие. Нека да видим още едно проучване на Сова Харис от март месец, края на март. 1,9 вече получават, или 42 549 гласа. Огромен скок. Да видим и още едно проучване на Тренд. Защото те, социолозите, обичат да публикуват в медиите само проценти. Но какво значат тези проценти? Според Тренд, ВМРО ще получи на евровота 4,4% или 98 534 гласа. Нещо, което те просто не виждат как ще го постигнат, но да видим още едно изследване. На Alpha Research на 1 април, деня на шегата, 4,1% или 91 000 гласа, малко над 91 000 гласа. И сега, внимание наистина, следващото изследване е страхотно от една социологическа агенция, която никой не може да намери къде е адресната регистрация, но е цитирана във всички медии. На 8 април излязоха с изследване Барометър България, че ВМРО ще получи 9,60% или 214 985 гласа. Е, къде са, уважаеми зрители, 15 000 гласа в началото на годината? Къде вече в разгара на кампанията са 214 000 гласа? Как си го представите, че това може да се случи в рамките на 2 месеца? И то по време на сумати скандали около властта, около ВМРО и така нататък. Още едно изследване на Медиана. Те смятат, че ВМРО ще получи малко под 100 000 гласа. Изследването от 11 април. И още едно на Тренд. Вече са повишили процента на ВМРО. От 4,4 той скача на 5,5 с 123 168 гласа. Галъп. Какво мислят от Галъп? На 19 април излизат с изследване, което сочи, че ВМРО ще получи 5% или 111 000 гласа.
Припомни, тръгнахме от началото на годината с 15 000, вече с наближаването на евровота стигнахме до 111 000 гласа за ВМРО. Много интересно. А само една секундичка за Галъп. Искам да покажа файл номер 8.1. Това е шефът на Галъп, Първан Симеонов, изпълняващ директор на Галъп Интернешнъл, който в интервю за един сайт каза: останал ми е местен патриотизъм и не само местен. Тук има и кратка справка за неговата биография, че е роден в Стара Загора и завършва там училище, а след това следва журналистика и политология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Сега ще ви покажа нещо много интересно, само да помоля оператора. Човека от Стара Загора, това е шефа на Галъп, който дава 5% на ВМРО за евровота. Роден в Стара Загора, завършил журналистика в Софийския университет. Показвам ви една статия от архивите на Вестник Сега, от електронния му вариант, от 8 август 2003 година, с заглавие: с плакати лукум ВМРО посреща 800-те дни на Симеон. 20 000 плаката на Сакско-Бургоцки, изобразен като поп, от есте карти за игра и така нататък. Идеята на младежката организация на ВМРО. И автор на плаката, знаете ли кой е? Автор на плаката е студентът по журналистика Първан Симеонов от Стара Загора. Ох, какво съвпадение! Дали пък шефа на Галъп не е бил член на ВМРО, част от младежката организация? Между другото, доста пъти съм го виждал да се среща с лидера на ВМРО Красимир Каракачанов. Може би да си припомня доброто старо време. Е, как да не пишеш 5% на ВМРО? Да продължим с изследванията. Файл номер 9, Сова Харис, казва, че ВМРО ще получи 55 000 гласа. И MarketLinks и BTV на 26 април казват, че ВМРО ще получи 111 000 гласа. Е, това е нормално ли, уважаеми зрители? А социологическите прогнози да варират от 15 до 215 000 гласа за ВМРО. Разбира се, с напредване на времето до кампанията за евровота. Очевидно, ни манипулират. Мисля, че е ясно и за малките деца. Особено като изобразиш процентите в гласове. Но кой ни манипулира и кой поръчва на социолозите да надуват изкуствено процента на ВМРО? Това се прави целенасочено, за да могат хората да си кажат: ето, това е най-голямата патриотична партия, за нея има смисъл да гласуваме, те ще минат като процент дори ДПС и така нататък, да заблудят хората. Но някой поръчва това нещо. То не се прави просто така. Може би ще си отговорим в следващите минути. Има ли медиен чадър над Джамбазки? Също един добър въпрос. При положение, че господин Джамбазки преди няколко месеца се забърка в страхотен скандал, който може би му е донесъл 213 000 гласа, както казва барометър, за предстоящия вот. Но да си припомним какво направи той. Появи се на летище София, файл номер 11, колеги. Задържаха неговия пистолет на летище София. Бил си го забравил във всяка човека. Еми, така е. Може да си забрави четката за зъби вътре. Нормално да си забрави и пистолета. Това мини замина в медиите, като наистина, че сякаш си е забрал четката за зъби във всяка. Само да ви припомня файл номер 13. Между другото, имаше една наредба преди време, че пистолет се държи в кобур и без патрон в цевта. Но това няма значение. Да покажем, за да направим един паралел. През 2013-та Волен Сидоров, тук е, това е манипулацията на тази статия, беше сниман на улицата, вървейки към парламента, че има пистолет, обаче, забележете, прибран в кобур. Както си трябва.
не го размахва по сакове, не го носи в летището, не се опитва да влезе в самолет с него. Между другото, в самолет е забранено да се носи пистолет. Законно притежаваното оръжие си носи лидерът на атака. Това стана огромен скандал. Имаше и внушение, разбира се, както си му е по реда. Само да ви прочета какво... Ето статията от BTV, която показвам. Какво написаха отдолу. Ако в първо действие на стената е окачена пушка, то в последното действие тя непременно ще гръмне. Антон Павлович Чехов, цитират. Разбирате ли внушението, че щом Сидоров има пистолет, значи ще гърми с него. За Джамбаски такива внушения нямаше. Просто се размина. Забравил си човека пистолета в сака, както човек може да си забрави четката за зъби. И от летището му го прибрали, та после, като се върнал Джамбаски от Брюксел, си взел поживо поздравил пистолета и се прибрал вкъщи. Страхотно. Дали имаме един чадър? Как мислите? И разбира се, като вървим вече последите на това, кой го поставя този медиен чадър и кой поръча на социолозите такива нереално високи рейтинги на ВМРО, стигаме до днешното пиар събитие, би го нарекал, в което участваше и премиера Бойко Борисов, който прие, да видим, ВМРО на среща, за да говорят за проблемите на битовата престъпност и по-точно за частилите случаи на циганска агресия срещу служители на МВР и Министерство на отбраната. На срещата е присъствал Ангел Джамбаски, кандидат за евродепутат, уважаеми зрители. Значи премиера рекламира Джамбаски. Така се явява в тази ситуация. По време на предизборна кампания. Аз не знам, ако по-късно ще ви покажа, че това има логика да се случва. Но не знам защо ВМРО ходи при премиера по отношение на случаите на агресия срещу служители на МВР и Министерство на отбраната, а не ходи при вице-премиера Каракачанов. Той отговаря като силов вице-премиер и за МВР, и за Министерство на отбраната. Още повече пък за Министерство на отбраната. Той е министър на отбраната. Те обаче ходят при Бойко Борисов, за да си направят реклама. Големите държавници. Има лойка в това, защото сега ще ви припомня една дълбоко забравена листа, като държава тайна, като наистина, като тераса забравена в имотна декларация. Но ако се разробите в интернет, ще откриете следното нещо. Това е списък на хората, които попадат в Общинския съвет на София през 2007 година от листата на ГЕРБ. На девето място е Илиян Янков Илиев, запомнете. Илия Янков Илиев. На 23-то място е Ангел Чавдаров Джамбаски. Да, той беше общински съветник от ГЕРБ Ангел Джамбаски. Другия герой, Илия Янков Илиев, уважаеми зрители, доста се разви политически. Той е председател на циганската партия ДРОМ. Впоследствие, последните новини, които чухме за колегата на Ангел Джамбаски в листата на ГЕРБ, двамата бяха общински съветници от ГЕРБ, е, че той беше и после Илия Илиев премина в ДПС, е, че отива на съд за купуване на гласове в циганската махала, в Сливен, мисля, че. Чуде се дали господин Джамбаски се е възползвал примерно от симпатизантите на Илия Илиев и е получил техни гласове за своя мандат в Общинския съвет. Но това те си знаят най-добре. По-интересното е друго. Затова темата е цигани за рейтинг. Че същия Илиев, който заедно с Джамбаски си другаруват и влизат заедно в обща листа на ГЕРБ в Общинския съвет в София, впоследствие става враг на Джамбаски. Да видим. Люд скандал от 2013 година. Между лидера на циганската ДРОМ и Джамбаски от ВМРО. И сега нещо уникално. Да видим следващия файл от по-скоро, от 2017-та. ДРОМ на същия Илия Илиев на протест пред сградата на ВМРО. Е, това не е ли взаимно вдигане на топката? Взаимно вдигане на рейтинга? Да легитимираш, нали, ВМРО Джамбаски като борец срещу циганизацията. Но кой го легитимира? Неговия приятел, съпартиец от листата на ГЕРБ за общински избори през 2007 година. Много хубаво си дигат двамата рейтинга и си подават топката. В случая Войводиново,
Сигурно и той е засегнат днес от ВМРО пред премиера Борисов като проблем. Но нека да си припомним, че тук е една статия отново на вестник сега. Гетото във Войводиново е никнало пред очите на ГЕРБ и ВМРО-то. Това гето не е от вчера. И тук в статията припомнят, че партията на Борисов дълги години управлява община Марица, на чиято територия е селото, а формацията на Красимир Каракачанов и е верен партньор най-малко в рамките на настоящия мандат. Това сочи разстановката на силите в местната власт. Как? Според сайта на община Марица, местният лидер на ВМРО Георги Какалов е единственият заместник председател на общинския съвет. Шефът е от ГЕРБ. Значи ти управляваш някаква община години наред и не си видял, че има циганско гето и че може да се създаде такъв проблем и да има ескалация. Или може би точно за това си го правил. Не знам, да отговорят от ВМРО. Но те го използваха да си вдигат рейтинга като уж борците срещу циганизацията и циганската престъпност. Цитирам им там техните терминологии. И още нещо любопитно, което припомниха наши активисти. Изпратиха тази снимка. Това е от 2013 година. Симпатизанти на ВМРО, да махнем само темата, от ромски произход. По време на обиколката на предаването България без цензура на Николай Бареков, което впоследствие прерасна в партия и Джамбаски стана евродепутат от тази партия. Това предаване обикаляше, показваше различните партии и местни лидери, спореха помежду си. Имаше агитки, в Сливен се случва това нещо. Агитката на ВМРО, която видяхте от роми, дори е нападнала активисти на Атака. И сега нещо така по-забавно за край на тази фактология, върху която да размишлявате. Същия Ангел Джамбаски, уважаеми зрители, който през последната година е евродепутат, а и по принцип никога не е бил юрист. Аз поне нямам, ако имате някакво такова сведение, че той е водил дела или каквото и да било, че упражнявал практика, той е завършил право, същия Ангел Джамбаски е номиниран за юрист на годината. Браво! Само ще кажа на тия, които работят около неговия пиар, явно, че не са само от ВМРО и доста по-сериозна е подкрепата, че многото прекаляване не е на хубаво. Даже ставаш лекичко, много мъничко комичен. С това завършвам, припомняйки ви какво говори Джамбаски, когато се бори за вашите гласове да влезе в Европарламента и какво говори след като влезе в Европарламента. След това видео очаквайте при мен Димитър Димитров, шестия в листата на партия Атака за евроизборите. И заговорихме за Крим. Какви хора живеят в Крим? Там живеят руснаци. Тази територия беше украинска и беше анексирана формално със сила от Русия. Не, така? Не съм съгласен с формулировката анексирана със сила. Анексията на Крим би трябвало да бъде осъдена, защото е нарушено международното право. Но само ще ви напомня, че самата Украина е напълно изкуствена държава. Анексията на Крим би трябвало да бъде осъдена.